очистване. Официалното хвърляне на кръста на Йорданов ден и освещаване на бойните знамена във Велико Търново тази година се проведе в Националния военен университет Васил Левски. Празничната литургия пред параклиса Свети Седмочисленици отслужи негово високо преосвещенство великотърновският митрополит Григорий. С осветената вода той поръси и благослови и присъстващите на празника, като им пожела здраве. Сашка, раба Божия, да сте ми здравички, Бог да помага, многая, благая лета. За символичното изваждане на Богоявленския кръст се състезаваха трима курсанти от висшето училище. Светинята бе спасена от 20-годишния Тихомир Стоянов от Стара Загора, изучаващ втора година специални средства, материално придвижване и транспорт. Помолим се и в трите си лица. И съм щастлив, че днес успяхме да го проведем този ритуал, въпреки ситуацията в страната, пандемия. Аз и днес и утре на всички пожелавам да бъдем здрави, защото сега имаме нужда най-вече от това да бъдем здрави. Нещата ще се наредят, вярвам в това. За мен беше чест този ден да хвана кръста, за втора година скачвам. Миналата година не успях, но тази година бях късметлия. За онези българи, България над всичко. Аз мисля, че този ден ни връща към онези исторически корени, към онези исторически ценности, които са непреходни. По-рано през деня пред паметника на Христо Ботев в Старата столица бяха поднесени цветя по повод 173 години от рождението на поета-революционер.